2022 година. Особено неприятно ми е да ви представя автомобилист номер 1, пилот номер 1 на България, Георги Петров. Очаквате ли, че тази година ще постигнете толкова много успехи? Искам да ви кажа, исках да дам всичко от себе си. Знаете как се развиха нещата миналата година. И просто бях задължен пред всички тези, които много ми помагаха. И особено моя основен спонсор Агробиохим Стара Загора. Нещата да се развият така, както би трябвало да бъде. Добре, не е ли време да смените този голф, тъй като не е тайна, че той е много по-слаб от доста автомобили у нас? Освен това е само с две движещи колела. Да се надяваме, че при това положение на нещата, в което двата шампионата стана така, че бяха спечелени от нашия екипаж, да умилостивим някой спонсор, който би възложил на нас да направим нещо повече в европейския шампионат. Аз мисля, че ако има такъв, не бихме го изложили в никакъв случай. Годините се минават. Виждате ли някой млад ваш заместник? Аз мисля, че тази година Тихомир Златков показа, че един състезател, който е завършен, на него трябва само една по-добра кола, за да постигне много. Но не забравяйте, че в Стара Загора има две имена, от които също би могло да се чуе много в следващите години. Какво трябва да очакваме през следващата година от вас и от вашия навигатор Иван Тонев, от цялата ви група? Аз искам само да ви уверя в едно, че никога не сме си поставили по-малка цел от това, което успяхме тази година да постигнем. За съжаление, понякога технически неудачи и някои други неща стават причина да не може да реализираме своите амбиции и надежди. Но мисля, че такива амбиции има всеки един участник в автомобилния спорт в страната. Добре, коя е най-ценната ви победа през този сезон? Може би ще остане в паметта ми златни пясъци с 10 минути закъснение на върбица. Но не забравяйте, че аз поне смятам като върх в спорта си кариера това девето място в генералното класиране в Семперит и второ до 2000 кубични сантиметра. Знаете, аз се повтарям, никой българин до сега не беше успял да влезе в 20-цата. Това ми е било лелеяна мечта да успея да влезна при белите хора. И накрая, какво бихте пожелали на зрителите на Добро утро? На зрителите на Добро утро аз дължа много. С вас водим един разговор миналата есен. Така бях малко засегнат от развитието. Мина преди 20-тина дни с Иля Селектар сме тук. Това е разкаляния Шуменски стадион. Иля, имаш думата за да кажеш защо сега пускаме тези кадри, макар и с такова закъснение. Както преди около половин час колегата Динков изреди няколко фирми, спонсори, така и при нас в автомобилния спорт без спонсори вече от две години не може. Друг е въпросът, че зад някоя фирма винаги има една личност, която боледува така, ако мога да кажа, с дадени спорт и дава мило и драго за нея. И следващите минути ще се питаме да разкажем за един такъв човек, именно Деян Касалов от Шумен. А кадрите, които виждате, са действително, може би, уникални. Аз също не съм виждал през дългия си журналистически опит такива кадри. Толкова много майстори на волана събрани в Шумен, благодарение действително на личността Деян Касалов. Виждате в момента част от състезанието, което беше събрало 28 майстори на волана след пресявка в невероятно трудните условия, които виждате, сняг, кал, колите приличаха на подводници по-скоро по време на състезанието. Се отсяха, останаха 16 най-добри, сред които личаха и 10 пилоти, които миналата седмица в курорта Златни пясъци Варна успяха да влязат и в десетката на най-добрите автомобилни пилоти в нас. Това е колата на заслужилия майстор Стоян Колев. Нека сега да чуем и самия Деян Касалов.
миналата година, обаче тази година състезанието протече много по-добре, с много повече участници и много повече мощни автомобили на различни западни фирми. В началото имаха претенции самите състезатели, че да ги пуснем по двама, по един, но тогава аз им казах, че не може да се получи това нещо, не само няма да има зрелищност, а пък щом няма, той зрител няма да стои на този стадион. Нали? Ни трябва да му покажем какво можем, какво умеем, за да се продължи този спорт, да има интерес към този спорт. Основната ми цел е да го направя заради състезателите, заради зрителите, заради любителите на автомобилния спорт. Виждаме колата на... Не знам в Троян каква жилка има в този град спортна. Може би Сашо по-добре знае как се раждат тия таланти, но това е действително колата на един малък, но може би голям талант, Гриша Иванов, който направи два невероятни удара в края на сезона, въпреки трудностите си, през по-предишните месеци в Шумен. Той беше безапелационен. Не можа да му се опре дори автомобилист номер 1 за 92 година, заслужилия майстор на спорта Георги Петров. Виждате, Нисана е един изключителен автомобил за точно за такива условия. Това е автомобил с 220 конски сили, задвижване 4 колела. Ето част от подводното трасе. Виждате как задмина колата на Светлио Радков от Велико Търново, шампион на страната за раликрос. За три обиколки Нисана на Гриша затваряше с по обиколка всички останали. Тук след малко се получава една малка неприятност. Удар във вратата, но това не попречи на Гриша да достигне до финала и да спечели може би най-големия приз, който е получал до сега български състезател. Знам, имаш намерение да организираш серия от такива състезания. Искам да организирам кръг от републикански шампионат на дърт-ракова писта или автомобилно пистово състезание Деян Касабов. Се казва, към едноличен търговец Деян Касабов. Искам организацията да протече под мой контрол. Под мой личен контрол. По този начин искам да изберем най-добрите състезатели на България, на писта. Самите зрители да ги изберат. На моето стадион всичко се вижда. Майсторството, умението. Доколкото разбирам, имаш намерението да осигуриш и сериозни награди за състезателите. Да, това е най-важното за самите състезатели. Е важно и за мен, че понеже те рискуват най-много от всички останали отстрани да гледаш добре, но когато си вътре в автомобил при тия високи скорости е доста опасно и тия рискови трябва да се заплатят с нещо. И затова съм подсигурил тия наградни фондове, макар че тая година за тая година бях предвидил Форд за първо място, за второ място Лада, но тъй като не бях сигурен, че федерацията ще ми разреши да се проведе това състезание, се отказах, понеже ние последния момент пуснахме писмо до федерацията, за да се разреши пак автомобилното пистово състезание на дърт-ракова писта. Не бяхме сигурни заради това, но до година вече наградните фондове ще бъдат много по-големи. Ние ще има много повече атракции на самите стадиони. Ще има повече зрелищност. Аз съм убеден в това нещо, защото те самите състезатели ще го покажат. Продължаваме с класирането, Гриша. Секунди, искам да направя един анонс. Сезона действително завърши активен сезон, но дните на емоциите не са приключили. В събота в Стара Загора 56 елитни пътни полицаи на България ще се състезават за титлата пътен полицай на годината. Ще се надпреварят в бърза стрелба с личното си оръжие, ще покажат уменията си да владеят мотоциклет и автомобил. И мисля, че човекът, който ще получи тази титла полицай на годината, ще бъде един достоен спортист и страшна реда.
И втората причина, поради която показваме тези кадри, е именно заради паметта на... Да, чест прави на нашите изтъкнати състезатели, че от наградния фонд, който беше отделен от Деян Касабов, много голяма част от средствата отидаха за семейството на Валери Великов и неговите деца. Искам да отворя една скоба. Големия спортист Георги Петров почти две години се лишава от наградните си средства, за да може да помогне семейството на Великов. Да. В момента аплодисментите бяха за това... За малкия Гриша с голямата награда. Не, аз исках да кажа малко преди това, че аплодисментите бяха за Георги Петров, който е обявил, че целият си награден фонд и от това състезание дава за децата на... Всички класирали се в призовата шестица състезатели направиха да. Същото. Ето го нашия Гриша, малкия Гриша с ладата, която получи той като подарък от Деян Касабов. Мисля, че този състезател тепърва ще има да показва някои неща и на по-високи...